Въпреки повишаването на нивата, двете реки остават спокойни. На всеки 15 минути в контролния център постъпва актуална информация за движението на водите, събирана от радарните сензори на три съвремени устройства, които са част от телеметричната система. Нивото на река Янтра в квартал Чулаковци е около 2 метра 20 сантиметра, при критични 6 метра и половина. Няма подадени сигнали за аварийни или бедствени ситуации в населените места от община Велико -Търна. Ново. Всички общински язовири са в задоволително състояние и имат достатъчно капацитет за поемане на водата от дъждовете. Кметовете и кметските наместници са ангажирани с наблюдение на нивата на малките реки и дерета, язовири, както и за активизиране на свлачешни процеси.